Главното нещо, което ще е това подразделение на канала е следното. Искаме, аз и екипа, с който работим, да направим тренировки, които са много забавни, които не лишават от това да се храните както искате. Разбира се, трябва да има някакъв вид лишения, но те са адекватни, след като искате да постигнете определени резултати. Но главното нещо е без добавки. Няма да има никакви стероиди, никакъв вид тестостерони и всякакви такива глупости, които накрая резултатите са негативни, отколкото положителни, защото все пак гледаме да сме добре за напред за годините, а не за 1, 2, 3 лета или там колко 5, 6, 10 години. След това резултатите са отвратителни, след като си приемал такъв вид стероиди или тестостерони. Според мен. За тялото, за организма, за самото здраве. Ти пак може да изглеждаш добре, но какво се случва вътре в тялото, че си е за тебе, сам се знаеш. Да. Храненето е много важно. Протеин и креатин са единствените съставки, които аз приемам като добавки. Отказвам да консумираме определен вид лекарства, дори ако е нещо настина, защото имам някакъв вид представа какво се слага във всички тези неща. Някой вика нещо. Някой се кара там. Защо го правим това нещо? Остави това, че мъжете са изключително слаби в днешно време и наистина имам огромно желание да станем по-силни като българи и като вид, като хора, цялостно. Това е като една мисия, която ние приемаме да изпълним в днешно време, защото изключително много слаби мъже, слаби жени като характер, менталитета е съсипан. И това, само да кажа, не са чайки, това са гларуси. Са подразделението на вида на лешоядите, между другото, както и да е, викат тук всяка сутрин. Стремим се да бъдем успешни, стремим се да не избиваме излишни комплекси, разбира се, всеки човек има такива. Стремим се да бъдем истински и да трябва да сме готини, трябва да сме свежи, трябва да гледаме да излезем от тая глупа матрица, колкото се може повече. И да, искам и вие се чувствате добре, искам да имате самочувствието да бъдете себе си и да не ме притеснява оня ако ще ти каже, оня какво така, оня как ме погледна, оня как тако. Всички тия хора, които се притесняват дали ще възсъдят, възхвалят надолу. Остай, че възхвалят като отношение, като хора, 99% от тях, ами само и като енергия, като се помисли за тях е тършак. Ето, вървя се, около мене минават абсолютно всякакви хора, дори в момента. Това изобщо не трябва да ви притеснява, трябва да се чувствате уникално, абсолютно всеки път със себе си, да се чувствате със себе си, как да ви го обясня. Защото народа е смазан, менталитета му е смазан от матрицата, трябва да бъдеш над това нещо и да даваш правилен пример. Това да имаш самочувствие, да работиш върху себе си е правилният пример. Това е много важно да се каже. Искаме да въведем това като мода, а не да се тровим и да си избиваме комплексите с... Даже някакво да и коментираме тези неща. Ти ако гледаш това нещо и си млад човек, който иска да успее в живота, дори да не си много млад, винаги трябва да гледаме да надграждаме. Защото познавам много хора, които са на години, повече от моите набори, които са много назад. Те също имат нужда от помощ. Младите хора. Здрасти. Как е? Нищо, брат. Ние вече се направихме след тренировката.